В днешното видео искам да ви покажа кой е най-подходящия обектив според мен за един начинаещ фотограф или видеограф. Здравейте, аз съм Алекс, занимавам се с фотография и видеозаснемане последните 5-6 години. Обективът, който ще ви покажа, е изключително подходящ и достъпен за абсолютно всеки, но да не губим повече време и да започваме. Защо според мен този обектив е най-добрия? Първото нещо е цената. Струва 259 лева чисто нов за Canon, 399 е за Nikon. Сигурен съм, че мога да намерите между 100 и 200 лева втора ръка. Като си го вземете, надали ще го продадете. Мога да смените тялото, но този обектив според мен ще продължите да си го използвате. Подходящ е и за full frame, и за crop сензори, независимо какво тяло си вземете, но като цяло съотношението цена-качество е наистина ненадминато. Диафрагмата на обектива е 1.8, ето виждате каква голяма дупка има, това означава, че пуска адски много светлина в апарата и е много подходящ за портрети, защото размазва фона и е също така много подходящ за нощни снимки, ако примерно тялото ви не е достатъчно чувствително на светлина. Обективът е изключително малък и компактен, тежи само 160 грама, 50 мм е доста сходен като перспектива с човешкото око. Диафрагмата от 1.8 наистина много помага за нощни кадри и много хубаво размазва фона за портрети, но имайте предвид, че на 1.8 фокусът става малко труден, защото е доста плитък. Това специално е старата версия на Canon. Има нова версия с по-добър и по-бърз и по-безшумен мотор за автофокуса. Не съм много запознат с Nikon и другите системи, но съм сигурен, че няма да съжалявате, ако си вземете 50 мм за която иде друга система. Обективът принципно прави наистина много остри снимки и видеа. Доста по-остър е примерно от китовия обектив, който ви го дават с апаратите в началото. Да, има някои проблеми, примерно прави доста аберации, където има светли части и доста бяло, но те могат да се изчистят в Photoshop или в Lightroom след това. Като имаме предвид цената, че 250 лева чисто нов, просто качеството е уникално. Понеже имам само едно видео, за сега толкова. Надявам се, съм ви бил полезен. Очаквайте още полезни съвети за начинаещи по-натам. Ако искате да видите нещо конкретно, следете по един коментар отдолу. И до следващия път!